Заместник държавният секретар на САЩ Виктория Нюланд потвърди, че в Украина има съоръжения за биологични изследвания, а Киев и Вашингтон сега работят за предотвратяване на натрупаните там материали да не попаднат в ръцете на руските сили. Генерал Игор Конашенков обяви, че има документи, които потвърждават, че в украински биолаборатории в близост до територията на Русия е извършено разработването на компоненти за биологично оръжие. За света на биологичното оръжие, за реалната заплаха на използването му, сега говорим с доктор Аспарух Хилиев, който включваме, той е ръководител на инфекциозна лаборатория в Берн, и Димитър Гърдев, председател на Комисията по външна политика в предишния парламент. Добро утро, казваме първо. Може ли наистина тази информация за биологично оръжие да бъде оправдание за още действия на Русия? Това във всяка случай ще бъде използвано от руската пропаганда. Задължително, защото, както виждате, те се опитват по всякакъв начин да оправдаят, нали, това нахлуване, но като причина, нали, за инвазията едва ли, защото това излезе едва сега. Иначе в началото бяха много различни тези. Спиране на войната, принуждаване към мир, изпълнение на мински споразумения, даже предотвратяване на разработване на ядрено оръжие от Украина. Освобождаване на територии. И да, сега това не може да бъде използвано като повод, постфактум, нали, да бъде оправдан. Включваме сега обаче експерт по темата, доктор Аспарух Хилиев от Берн. Добро утро, казваме. Наистина цитирам доктор Виктория Нюланд: биотехнологична инфраструктура на територията на Украина. Какво означава биотехнологична инфраструктура? За хората, които познават материята, знаеме, че още от 90-те години, след разпадането на Съветския съюз, където е имало разработване на подобни програми за химически и биологични оръжия, в много от бившите държави, много от бившите републики, останаха подобни лаборатории, които не бяха елиминирани от руско време, от съветско време. В резултат на което още от 90-те години Съединените щати се ориентираха към, грубо казано, разполагане на лаборатории за контрол на евентуално биологични или химични заплахи от тези региони. Първо от останали стари ресурси от руско време, от съветско време, и също така, тъй като знаем, за съжаление, какво е нивото на организация и контрол в Русия, да има една, така да се каже, диагностична възможност много рано да бъдат установявани заплахи, изтичания на химични или биологични опасности. А това, между другото, информация, която и СЗО има от години, че Съединените щати имат лаборатории изцяло с диагностична цел. Тяхната цел е да установяват съмнителни случаи, да ги диагностицират по най-бързия начин, да установяват дали има химически или биологични агенти и при нужда да се транспортират за по-подробен анализ в щатите. Предполагам, че става именно за такива лаборатории дума и в Украина. Финансиране обаче от САЩ. Защо именно САЩ да финансират биологични лаборатории в Украина? Това само по себе си не е ли вече съмнително? Не, по никакъв начин, защото първо, както ви казах, има разлика от... Това става дума за лаборатории, които не разработват никакви оръжия или нещо подобно, което се мисли. Ако погледнем последните 30 години, единствените случаи с биологични и химични инциденти имаме Новичок, имаме Полони, нали? Може веднага да ги свържаме с източника на новините в момента, така че малко става като крадец вика дръжте крадеца. Факта е, че Съединените щати в последните години имат една много разгърната мрежа и за контрол на биологични и химични заплахи от Близкия изток, където имаме терористична опасност, което налага в много от районите в близост, не само до Русия, но районите в близост до Близкия изток, да имаме подобни, така да се каже, центрове за ранно предупреждение. Провежда го Съединените щати поради просто причина, че това е държавата с най-добре развита разузнавателна, най-добре развита в рамките на НАТО мрежа за проследяване на опасности, така да се каже, те са най-професионалният
пазител на съвременния ред в света. Това, което в момента става, тъй като много информация по медиите излиза, че спекулира се, че има микроорганизми като чума и така нататък, чето всякакви съмнителни сайтове, които изказват подобни твърдения, няма абсолютно никаква информация за каквото и да е наличие на опасност за биологично замърсяване, опасност за България. Само искам да отбележа, без да влизам в, разбира се, в идеологична или позиция, но за последен път на територията на България е използван невротоксичен агент по мнение на много разузнавателни служби 2015 година, именно от руска страна, спрямо известен български бизнесмен. Така че в този смисъл, ако трябва да се притесняваме от прилагане на подобни мерки, едва ли предупреждението, идващо от руска страна, трябва да бъде прието с абсолютно доверие. Много благодарим за това включване от Берн, доктор Аспарух Илиев, по темата, свързана с биологичното оръжие. Поредица от пропагандни войни наистина видяхме, но идва и Крим, идва Киев, който се готви наистина за атака. Да не се окаже сега, че ще забуксува там една руска машина, точно пред на портите на Киев. Целият Киев знаем, че се превръща в крепост. Всички са там, всички жители си остават и се превръщат в войни. Аз много се надявам да не се стига до това. И до тази трета фаза от операцията. Защото точно тази фаза е изключително кървава. Сега не може да се гадае, всичко е спекула. Едни казват, че Киев е наистина изключително добре укрепен. Руската армия има опити с Грозни и с Алепо. И там видяхме какво се случва. Просто жертвите са изключително много, и то граждански лица, цивилни. Така че аз ще обърна внимание върху това, че днес има една среща в Анталия, в която за първи път виждаме такова високо ниво на ниво външни министри, в които ще бъде обсъждан за първи път украинската криза от ниво външни министри. До сега видяхме, че делегациите имаха много по-ниско представителство. И аз все пак тая надежда, че от тази среща ще се стигне до прекратяване на огъня, до примирие и до сядане на преговорите. Знаем превъзходството на руската армия и като количество, и като въоръжение. Но цялата руска армия може ли всъщност да се занимава с Украина? Не, тя не се занимава цялата. Групировката, която е срещу Украина, е някъде от порядъка на 150 000 души. Тя още не е цялата вътре в страната. Това, което видяхме първите седмици, това са предните отряди. И това, което имах за задача, е именно разчленяване на групировката на украинските въоръжени сили, обграждане на големите градове и стопирането на движението на украинската армия и поетапното унищожаване на складове за боеприпаси, на логистични центрове. И те даже не влизаха в пряко стълкновение. В момента навлизат основните сили, но искам да кажа, че много специалисти измерват в количество. Наистина, украинската армия е много голяма. Тя е на второ място в Европа. Тя е по-голяма от армията на Великобритания, на Германия. А дори сухопътните сили са по-големи, отколкото на Франция. Това е сериозна сила, 260 000 души. В съвременната война цифрите не са важни. Съединените щати навлязоха в Ирак с 109 000 на групировка. Също тях имаше 680 000. Бяха разгромени за месец и половина. Защото съвременната война е това каква възможност армията има да нанесе огнево поражение на противника. В това отношение Украина и Русия са несравними. И затова не бива да се влиза до третата фаза. Третата фаза са преки стълкновения с големите войскови съединения, ударите върху градовете, превземането им. И точно заради това, за което казах, там се използва огромен масивен ракетно-бомбен удар, и който унищожава всичко. Виждаме и тези 22 000 доброволци, които влизат в Украина да се бият от 52 различни страни. Това заяви Министерството на външните им работи. Голяма част от тези доброволци твърди, че са с голям военен опит. Сформира се международен отбранителен легион.
Какво обаче наистина, ако се остане тази сложност, ще прибегне ли Русия към по-сериозни оръжия за масово поразяване? В момента няма нужда. Защото, както споменах, тук не са се сблъскали огромните сили на двете държави. Проблема в тези наемници и в тези доброволци е, че конфликтът се интернационализира. Защо? Защото те няма да бъдат признати от държавите, които ги изпращат. Защото веднага влизат в нарушение на устава на ООН. Наемничеството е абсолютно забранено. Другото, което е, руският президент ясно заяви, че всяко едно поддържане на конфликта от една, от която и да е държава, веднага прави тази държава участник в него. И държавите, от които са тези доброволци, разбира се, ще се дистанцират от тях. И тук вече, наистина, ако конфликта навлезе в тази интербригадистка форма, е много опасно. НАТО Обранителен съюз не може да се намеси, не бива да се намесва, за да не предизвика световна война. Русия обаче не се ли тревожи от намесата на НАТО? Абсолютно сте прав, тревожи се. Затова бяха и повишени, бяха приведени стратегическите сили в повишена бойна готовност. Това не е също Украина. Това да активираш ядрените подводни лодки, стратегическите ракети, стратегическите бомбардировачи, това е естествено, че именно заради това безпокойство, за да не се намеси активно съюза, но и по устав на НАТО, той е наистина отбранителен, той действа на територията на държавите членки. Само предположение, че са нападнати. Нямаме такива юридически възможности. Съюзът беше задействан само един единствен път, този член 5. Това е след ударите върху колите-близнаци от 11 септември 2001 година в Съединените щати, тъй като там беше идентифициран Осама бин Ладен, който се намираше в Афганистан, те не искаха да го предадат, като основен поръчител и на неговата организация Ал-Каида, извършител на тази атака. И тогава, именно защото беше поразена държава, членка на НАТО, Съединените щати, на нейна територия, и беше задействан този член. А такива експедиционни мисии в Украина, която не е, много ясно беше заявено от Съединените щати, и от генералния секретар на блока, че няма основание да бъде задействан член 5 и НАТО да участва като организация в този конфликт. Чернобил, който остава без ток, се говори за това, че до 48 часа, ако остане без ток, може да започне да излиза радиация. Това може ли да бъде стратегически ход, оръжие, но той ще бъде срещу и срещу Русия? Разбира се, просто това е пак една форма на спекулация. Кой има нужда да гръмне един отнов Чернобил или да активира отново радиацията? Какво поразяваме? Зоната около Чернобил, тя е обезлюдена. Освен това, много правилно отбелязахте, това естествено, че удра и върху самата Русия. Абсолютно безумия чета, пълни истерии и абсолютна некомпетентност. Каква е целта? Целта на завземането на Чернобилската АЕЦ е, че там има неотработено ядрено гориво. Неотработеното ядрено гориво представлява елемент за сглобяване на атомно устройство, тъй като не е минал целият цикъл. Когато цикъл ядрените реактори, първият ядрен реактор, който Курчатов сглобява, е за обогатяване на уран за производство на атомна бомба. И тъй като цикъл, ако е до половина, имате елементи, които могат да бъдат използвани, ако е целият цикъл, той се счита за безопасен вече, този материал, но в Чернобил след аварията останаха много такива елементи, които са, както казах, изключително опасни и във възможност да сглоби така наречената мръсна бомба. Затова беше и под контрол, нали, взет веднага. Аз се притеснявам от тези захвати на атомни централи и Запорожката също. Какво става реално? Кой контролира атомната енергетика на Украина? Това е изключителен въпрос. Нали разбирате, може дори да има хора, които казват, да, руската страна, но не е руската страна, а руската армия е. Там специалисти такива. Дали има? Ами може би, но това е някакъв кризисен момент. Това е някакъв момент, който не може да поддържате една ядрена такава централа в безопасно работно състояние дълго време под контрола на армейски части. Там трябва да имаме все пак някакво решение. Притесняваме се всички държави в региона. Да, въпросът не е по никакъв начин така
лесно. Допълнителните нови санкции, нека да поговорим и за тях, както и за предишните. Те кога могат да дадат резултат? Кой може да бъде преломния момент наистина, в който да забуксува, да се спре руската машина, руската армия, да звънне една камбанка, в която да каже, твърде много ни струва това. Твърде дълго време, евентуално, не дай Боже, наистина, ни коства и време и ресурси, за да спре. Кой може да бъде наистина този преломен момент? Могат ли такива санкции да дадат резултат? Вижте, за първи път се прилагат такива санкции. Наистина за първи път. Ние можем да си говорим, да ги сравняваме с времето на студената война, когато беше приложена поправката Джексън Уейник към Съветския съюз. Тези ограничения, които бяха по линия на високите технологии, организацията КОКОМ. Но това бяха други санкции. Това бяха конкретни, точни, свързани с определени технологични разработки. Такива широкомащабни санкции върху цяла индустрия. Нефт и газ. Където Русия дори по времето на студената война не беше ограничавана. Никога не са прилагани. И затова такива, нали, две седмици, месец, това са абсолютни спекулации, защото санкциите не са само въздействие върху руската страна, но и взаимодействие върху нас също, като пазари, като потребители на тези ресурси. Има не само въпроса за газа и за нефта. Има много ценни метали, като никъл. Видяхте на лондонската борса, тя затвори, защото изведнъж цената скочи от 20 000 на 100 000. И приключи търговията за деня, защото всъщност това е един огромен бум. Също така и върху житото, слънчогледа. Това са неща, които те първо ще видим по какъв начин ще въздействат и затова не се ангажирам с прогноза, но това, което наблюдаваме, е изключително широкомащабни санкции, които се прилагат за първи път в света, също такава голяма държава. Може да имат изключително бърз ефект, но може да имат също и обратен такъв бумеранг, нали, върху нас. Така че не бива да изпадаме в паника. Тези цени са флуктуации в момента на слуховете. Нали, разбирате, че не са изчерпани количествата петрол и газ в хранилищата, за да се вдигат, нали, така скоростно цените, както между другото и на житото, и на слънчогледа. Това са моментни такива състояния. Според мен след около 3 месеца наистина ще можем да видим какъв е реално ефекта. Много цените ще спаднат. Вярвате в това? Да. Финално само да се насочим към тази среща в Анталия, която днес ще се преведе между външните министри наистина на най-високо ниво. Какво очаквате от нея? Наистина очаквам някакъв, да даде резултат. Някакъв пробив. Това е най-високото ниво. Следва естествено ниво президенти. Но там на самите президенти те не се договарят. Нали, всичките тези неща, които тяхните външни министри са договорили преди това, там се доизглаждат и се постига някакво решение. Затова имам така известна доза оптимизъм. Огромен външно-политически пиар на турския президент е тази среща. Това е страна членка на НАТО. Все пак трябва, нали, да го отчитаме това нещо. Тя е в санкционния списък, нали, като страна членка, но същевременно представлява приятел от двете държави страна посредник. И сега в това отношение турския президент ще го използва в пълен обем. Там ще присъстват и наши политици на тази среща. Насочваме наистина любопитството си натам. Много благодарим за този разговор. Димитър Гърде, председател на Комисията по външна политика в предишния парламент в студиото на България сутрин.